Ci sapori ventilato. Un pezzo di due gomma. Ci sapori ventilato. Dopo si tu picca tu subito. Мама смотрела оперативно, се чуят за кофиками. Котка в чанта. Котка в чанта сега. Не мога повече. Не мога. Не. Погледни как се отпуснава отзад краката. Ще умрем. Може да съд за тормоз на животните. Какъв тормоз той си играе. Ще правиш с това, ще правиш. Гледай се, да не умрете на него. Няма движение, край. Он иска се набута цели очата. Сигурно иска да го носи в чанта. Като чу за носене. Край. Вечер няма спим с котката, нали? Ама... Да не си връща, нали? Мали, че ни удуши. Има, бе. Много е. Така. По-силна ли от тебе котката? Те или я даже. Гледахте ли котката? Кръж. Какъв е послушен? Не. Не бе към мен. Насъди се. Де си от дупката? Всяко му затваряш нещо от дупката. Така с какво? О, ти си на външна идея, с което не е нормално. Ако знаеха хората каква съм, нямаше никога да имам куче. Почня да изпада. Он не е лъв. Научи се да си излиза. Интересно, моля. Моля, бутни му навътре още повече крака. Бутни му така навътре. Не. Крака ми. Жив той жив е. Моля, знаеш как се оплашихме, а не прави такива движения. Мушни нещо от тази дръжка.
Он си е подганал, няма да стане. Трябва да изпреш турбичката. Така. Лопата. Де! Че ме скапа. Как гледам тръбичка? Не се движи вече.